Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Интернет Кафе Симулатор 2. Игра, която чаках от наистина доста дълго време, имах ключа може би 2 седмици по-рано за играта, просто я пуснаха преди 2 дни, а преди това нямаше как да я играя, защото беше заключена. Та играта е от типа на Streamer Live Simulator, която не знам защо не правят апдейти. И точно поради тази причина за момента е спряна, иначе знаете, момента в който добавят нещо ново или има малко повече разнообразие в играта, директно я връщаме, защото тя е брутална. Та не само тя, и тази игра е наистина доста добра и заслужава да й се даде шанс. Сега като я включим ще разберете за какво става дума. А ако се чудите защо камерата е в някъде ето този ъгъл на екрана или този, това е защото в момента съм с този гигантски монитор, на който ако останете до края на видеото ще видите един анбоксинг и малко повече информация за него. И разбира се, след като изгледате видеото и играта, ако ви хареса, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, за да ми покажете, че ви е харесала. Освен това може да оставите коментар с мнение за нея. И разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А, и да ви напомня, че утре в 16.00 съм на живо Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете долу в описанието. И ако се интересувате от ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт отново ще бъде долу в описанието. А сега, да започваме! Така, как ще се казва? Shadow Cafe. Даже зареждането е същото като на Streamer Live Simulator. Контроли. Можем да удряме, интересно. Иначе контролите са абсолютно същите като на Streamer Live Simulator. Така, тук имаме легло, на което можем да спим. Добре, движението е много по-брутално, а това чудо буквално ми влиза в очите и ми е наистина много странно. Тук имаме ваза, диванчетата на баба от село, наргиленце. Направо не мога да повярвам, че има наргилета и мога да го пуша дори. What? Това е брутално! Добре, а това какво е? Някаква кана май? О, не. Аз ще се наплаша от този монитор. Наистина ми е много голям. Обувките, които са цървули на дядо Пенчо. Ако не се лъжа, същият килим го имаше в House Flipper. Окей. Насам няма нищо, много яко легло, бих си купил ново. Сега трябва да изляза от апартамента. Окей, отваряме вратата, да видим. Бум, това е асансьор. Трябва да го викна първо. Така, штрак. Добре, за момента съм впечатлен. Това ни е инвентара. Имаме 2000 долара в нас. Асансьорът дойде, отваряме го. Затваряме вратите и слизаме. Докъде слизаме? Не знам, предполагам до първият етаж. Оле-ле! Ще заседнем! Много ме е страх от такива асансьори. Дърти, тропащи, друсащи, всичко най-лошо. Моля ви се, отворете стъп да изляза. Оу, оу, има дори животни! Та котка умря пред мен. Там е някакъв бандит, който прави лицеви опори. Това е кварталния гангстер. Този от Squid Game. Майко мила! О, има дори жени! Контейнерите като в България. Разбира се, натъпкани догоре и бокуци извън тях. Това мога да го репортна! Умряло тяло от Among Us! Майко мила! Тук ще взека, че имам! Остана умряла котка! Животи не умират толкова лесно! Добре, да видим къде е кафето. Биткоин майнер. Супер! Аз в Streamer Live Simulator от това си изкарах доста пари. Магазин за втора употреба, клуб и ето го кафето, което е мое. Добре, да го видим. CJ, ти ли си? Майко мила, много прилича. То насам някъде. Мале, се носам в Турция по малките улички. Shadow, кафе, добре. Нека го отворим. Мисля, че е време да го затваряме. Фалирахме. Така, ако това е кафе, не знам. Включваме електричеството. Това трябва да го оправим. Трябва да събера бокуците. Как мога да взема мок? Показах среден пръст без да искам. Не знаех, че мога.
Трябва ми компютър, клавиатура, абсолютно същото. Термометър, спрей, моп, къде има? Бухалка, аха, ето го мопа. Оле, майко. Аха, трябва да изтрия футпринтовете. Интересно, готини балончета иначе. Определено са поработили повече на тази игра, отколкото Streamer Live симулатора. Добре, това как мога да го събера? Аха, трябва да кликам върху тях. Добре, странно, но добре. Ох, котка ли влезе? Къде мялка, да не ми влезе в кафенцето. Че и така е много зле положението. Вуаля, би трябвало да съм готов вече. Трябва да купя компютър, мишка и клавиатура. Как става това обаче? Предполагам от този компютър. Включваме го. Майко мила, изаш излезе Windows 9.8, нали? www. CryptoBill. Skin Case. Отново има такова за скинове. За Amazon. Абсолютно същото е. Кафе. Затворено. Добре. Трябва да си купя компютър. Имам 2000 долара. Компютър. Монитор. Добре, нека първо видя столовете колко струват. Ще започнем с един какъв стол. Няма да бъде най-скъпия, за да ни стигне бюджета. Така, ето този стол да речем. Клавиатура ще взема обикновена. Монитор. Този монитор. Това няма ли как да го голема? Опа! Минимизирах го. Стига да не мога да го оцеля. А, това е друго. Мишка. Ето такава. Маус-пад не ми трябва. И тук що играта крашна. Дали наистина е по-добра от Streamer Live Simulator? Тя поне не помня дали ми е крашвала. Добре, мисля, че в момента е перфектният момент да видите анбоксинга и информацията за този монитор. Както ви казах в началото, това видео в момента го снимам на ето този звяр. Опа! Малко не се събира в кадър целия. Това чудо е AOC Agent 4. 31,5 инчов монитор. Хубава работа, това няма как да го отворя тук. Трябва да се преместя в друга стая, много е тясно. Днешният помощник. Хера! Къде избяга, бе? Айде, ела да те завия. А, тя даже си спи с плюшената играчка. Лягай. Та да, ще трябва да го отворя тук. Че както вече ви казах, е наистина много голям. Огромната триъгълна стойка, която имаше и моделът, който беше 360 Hz. Ако си спомняте, ако не, просто отидете долу в описанието и ще видите неговото ревю. Тук имаме 600 грам. Захранването. HDMI кабел. C-Type. И DisplayPort. Другата част от стойката, която прилича на брадва. Опала! И мониторът, който, както може да видите, е на половината на мен. Ами, бих казал само едно. Това е гигант. Погледнете само, ако застана отпред, каква част само закрива от сегашния ми сетъп. В смисъл, половината ми от левия екран не се вижда, останалата половина от десният ми екран не се вижда, а централният ми изобщо не се виждам. Камерата ми отзад остана в историята. Микрофонът ми, да, абе, при него е прилично положението. Този размер определено би променил много голяма част от геймплея. След като видяхте външно какво представлява монитора, нека малко си поговорим и за неговите характеристики. Както вече разбрахте, той е 31,5 инчов 4K Ultra HD.
Освен обикновените портове, които сме свикнали да виждаме, а именно HDMI и DisplayPort, този монитор може да бъде свързан и с USB-C. Какви бонуси предоставя той? Брутална картина, опция за зареждане на устройство с C-Type и да прехвърляте каквито и да било данни за нула време, защото USB-C Type-а просто е с брутална скорост. Благодарение на IPS панела можем да виждаме монитора до 178 градусов ъгъл. Освен това времето му за реакция е 1 милисекунда, а рефреш рейта му е 144 кадъра в секунда. Както предният модел, който разглеждахме, и този разполага с RGB светлини отзад и отдолу. Ако използвате устройство, което в момента виждате на екрана, може да сменяте много бързо модовете на самия монитор, без изобщо да натискате никакви копчета по него, а само с това устройство. А именно имате FPS режим, Racing режим, RTS, Game 1, Game 2, които са вече ваши къстъм модове. Освен това, друга готина екстра, която мониторът предлага, е, че може да го завъртите на 180 градуса и има вградени колони. Сега трябва да го включим и реално да продължим видеото от там, докъдето бяхме стигнали. Та, ето ни отново на същата позиция, стигнали до абсолютно същото нещо. $1000, тъкмо, ще ми останат още 1000. Сега, трябва да почакам доставката да бъде извършена. Този термометър предполагаме да следим хората за корона. Мога да сваля крушката, ами токът в момента е включен и по-добре не. Така, чакаме доставката. Кой ли ще я достави? Моля да си открадна една диня през това време, че ми се дояде. Бате Пешо, какво се блъскаш в този полицай? Кажи сега, какво искаш? Така, знам всичко каквото се случва в този град, мен. Ти си собственикът на новото интернет кафе. Те са препили старият собственик, който е работил в това кафе. Ако всичко между мен и него е било окей, това нямало да се случи. А, камила ли току-що мина? Ако искаш да си купиш публичен майнинг рик в града, трябва да му платя лиценз на тоя. Абе, ти си някакъв клошар. Какъв лиценз ще ти плащам? Така, мишката. Нека я поставим. Така. Опа, не точно така. Харесва ми, че този път предметите се взимат директно, а не се чака. Мониторът. Опаля. Вие чат, вярвате ли, че този може да ми прецака нещата и да ме пребият заради него? Защото аз не. О, Доналд Тръмп, защо си позеленял, бе? Майко мила, пчеличката Майя, която е еднорог, интересно. Знаете ли обаче, че ние в момента май нямаме части за компютъра? Защото в другата игра трябваше да си слагаме и части. Чакайте. По принцип ще бъде по-красиво да бъде долу, но не знам дали ще го зачете. Добре, зачете го. Така, опа, без диска го взех. И сега? Нищо. Трябва да отворя кафето от тука. Добре, отворено е. И чакаме първият клиент. Ако не ми направи оборот от $10, ще го пребия. Ти ли си първият клиент? О, дълматинец? Ти да не си стой първият дълматинец, който е избягал. Ехо. Чоки. Ето, продължава да се шматка натам. Това ли е първият клиент? Не. Така. Ако нещо има проблеми, ще го видим то, нали? Той мене ще били аз с него. Айде, отворени сме! Заповядайте! Топли кафета, вкусни банички, молим! А, ето го! Дойде! Здравей, Сашко! Добре дошъл! Настанявайте се удобно, господине! Този иска да му включа компютъра. Трябва да използвам някакво приложение. Така. Той ще ми използва компютъра. Не мога да променя цената. Аха, ето тук. Ето. А, кинти. Мерси, батка. Живи, здрав. Четири. А, ти чупа главата, искаш ли? А? $4. Пак ти мизерника. Изхъби тук. Изхъби ток за 10 лева. Този пак директно дойде и се настани. Чакай малко, бе, кой ти е дал права.
Нов клиент, така. Къде робиш ти? Я да ви ме. Порно не гледаш, мръсник такъв. Моето кафе. Няма игри. Няма туалетна. Къде има туалетна? Аркадни машини. Мога да купя една. Ето така. И туалетна. Къде имаме туалетна? Нямам идея къде имаме туалетна. Нека поръчаме една игра. Той пич би трябвало да ми е платил вече. Ще ставаш ли бе, маняк? По-добре. 120 долара ми натрупа. Нямаш ядо бе, маняк. Устройваш ме. Мога да пребоядисам. Често казано, мисля, че това ми допада най-много. Той бяга без да ми плати. Ела тука, бе! Ела тука, бе! Ей! Ей! Няма да плати! Помощ! Насилие! Помощ! Насилват ме! Ще умра! Господин полицай, моля ви се направете нещо, господин полицай, иска да ме пребият. Взимам бухалката. Умирам. Къде отиде? Мръднете се! Май го убих, но не си плати, мизерник! Съжалявам, господине, че ви накарах да чакате. Това си тръгна. Демит! Ми така става! Мама мия! Така. Една машина да сложим тук. Супер! Изглежда много добре. По-нататък ще трябва да купим нови компютри. Моето кафе. Топа му е студено. Трябва да купим климатик. Я да видим. Имаше някакви климатици, ама дали ще имам пари? Аха! Клиенти, батко! Трябват ми клиенти! Той ко чумря и то. Мали! Ама той и графиката му заедно с него умря. Горкото кученце. Еми хора, видяхте за какво горе-долу става дума в играта. Според мен ще бъде наистина интересно. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така и искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И разбира се, да се абонирате, ако сте нови в канала. Благодаря ви, че гледахте. Па-бай и до следващия път.